Такава гнусна лъжа. Отвратителни хора. Кой ни излага за еврото? Цените станаха двойни. Това, което беше преди в лева, а сега е в евро, т.е. цените са двойни. На 100%. Да. Трябва да бойкотираме всички, които ни излагаха. Кой ни излага за евро? Това са всички управляващи партии, плюс всички медии на статуквото, медиите на властта. Преди изборите излезе един човек и каза, има увеличение на цените, но има увеличение и на доходите. Така И всъщност ли? разговорът тръгна към това, че компенсирали се нещата. Така ли? Такава гнусна лъжа. Йона Плешивия от по тържищата там, тази комисия имаше една, който аз съм го набелязал. Той човек непрекъснато излизаше последните 3 месеца и каза, няма проблем. Кошницата с 1 евро се е качила, с половина евро е паднала. Има движение на чучките, но има движение надолу при яйца. Такива глупости. Отвратителни хора и никой не му скочи. Разбира се, че няма да му скочат, защото това са телевизиите, които вземаха пари. Медиите излагаха хората и българските политици за локдауна по време на COVID, за ваксините по време на COVID. Продължават да лъжат, излагаха за еврото, продължават да лъжат за войните. Такава гнусна лъжа. Истината рядко е това, което изглежда. Въпросът е, готов ли си да я видиш?